Уважаеми зрители, сега ще отговоря на някои от въпросите, които ми задавате на адрес pitay@slavishow.com. Някои са изумителни. Ето да речем, Петя Шаранкова пита, ако един от пловците в отбора по синхронно плуване се отдави, другите също ли трябва да се отдавят? Трябва, обаче често те отказват и се налага да ги застрелят биатлонистите. Здравей, Слави, казвам се Християн. Ночев, ти ли ме пишеш, бе? Моя режисьор се казва Християн. Защо ми пишеш писма? Може спокойно да ме питаш. Това е друг Християн. Колко смешно. Голям смях днес. Здравей, Слави, казвам се Християн и съм от Варна. Въпросът ми е, ако близнаци се оженят за близначки и на двете двойки им се родят деца, те еднакви ли ще бъдат? Как ви хрумват такива? Значи, ако близнаци се оженят за близначки и им се родят деца, те също ли ще бъдат близнаци? Ще отговоря, когато близнаците на Милко Калайджиев пораснат и се оженят за близначките на Мая Нешкова. Да видим. Трябва да видим, тогава ще разберем. Някой от вас има ли близнаци, бе? Евгений не, той прави синове, но те са от различни майки. Мога па са близнаци, да знам. Добре, Евгений, окей, продължавам нататък. Калоян Ганчев пише: Здравей, Слави! Искам да те попитам дали ако изядеш достатъчно шоколадови бомбони с вкус на ром, може да се напиеш. Не, Калояне, обаче може да стане друга беля и след това трябва много да се бършеш. Иляна Петрова пита: Слави, искам да те попитам следния въпрос. Защо човек трябва да се ожени, за да разбере, че не е трябвало да се жени? Иляна, ще ти кажа само едно. Типа намери кой да питаш. Типа намери точно кого да питаш за жененето. Пашис. Пашис, какъв пол си, бе, Паши? Пашис, момиче ли си, момче ли си? Пита: Слави, как човек може да пръдне без да се накланя на една страна? Гледай внимателно. Да ме видя да помръднах. Аз съм специалист в това отношение. Мики Маус пита: Здравей, Слави! Мики Маус. Стига, бе! Имам един въпрос относно бургазлийките. Защо аджеба са толкова надути и високомерни, та от една година вече не мога да сваля нито една бургазлийка? Дай ми някакъв съвет. Бре, как ми зададете? Пробвай с някой бургазлия, мога па да вържа. Синан Мехмет пита: Чичо Славчо, стига, бе, чична аз, Чичо Славчо, ще викаш Чичо на леле си, Чичо Славчо, като имаме предвид, че един учител не може да преподава по всички предмети, тогава защо от ученика се очаква да знае всичко? За да ви е трудно, мили дечица. За това. Люсиен пита: Слави, интересно ми е цвета на бельото на мъже в черно какъв е? В зависимост от вида на извънземното, което срещнат, са жълти или кафяви. Ангел Начев пише: Не искам да задавам никакви въпроси, просто искам да видя как Слави си повдига очилата, за да прочете това. Виж сега, вече има модерни очила. Отгоре диоптър, отдолу нали разбираш? Затова вече мога да чета, без да си повдигам очилата. Ангеле, знам ти интернет адреса, така че чакай ме у вас, след шоуто, да се побазикаме още малко заедно. Идвам. Дани Христова пише: Здравей, Слави, когато започна тази рубрика Питай, Слави, ти каза, ако имате въпроси или просто искате да споделите нещо, изпратете го. Реших да се възползвам от тази възможност, ще ти бъда много благодарна, ако уважиш молбата ми. Ще бъда кратка. Просто искам да кажеш в ефир, че много обичам приятеля си Виктор.
Дани, самата... Дани. Чакай да съм по-убедителен. Дани обича приятеля си Виктор. Сама се досещаш, че няма да кажа точно думите «Много обичам приятеля си Виктор». Не мога да ги кажа, но мога да кажа думите «Викторе, Дани те обича».